Това лято очаквайте. Време е да направят филм и за мен. Историята на най-големия съюзник на Батман. Това съм аз. Трябва да съм аз. И най-добрият му приятел в целия свят. Най-после! Алфред, филмът. Време е да почистим този град. Всъщност изглежда доста добре. Те наистина правят филм за всеки супергерой. Имаше ли филм и за теб? Имаше филм Зеленият фенер, но ние не говорим за това. Време е да направят филм и за мен. Боя се, че не става. Аз правя филми само за истински супергерои. Защо не ни приемат на сериозно? Титани, всъщност вие никога не правите нищо героично. А онзи път, когато открихме готината закусвалня и те имаха храна. Дори нямаше престъпление и вие не спасихте нищо. Напротив, спасихме десертите! Филмът за теб е единственият начин да те мислят за истински герой. Ами някой заклет враг? Стой, не мърдай! Дедпул? Дедпул? Какво? Защо всички ме смятат за Дедпул? Мислех, че Дедпул е от добрите. И да знаете, той трябва да казва, че не е мен. Аз се появих далеч преди него. Не, аз съм сигурен, че си Дедпул. Аз съм Слейд! Тази година... Ако го превърнем в наш заклет враг, тогава ще видя, че заслужаваме филм! Не съм заинтересован да се бия с тайфа, помощници и половин робот. Момче, вече няма да позволя да летиш с тялото ми! Целият свят ще бъде под мой контрол! Унищожете ги! How big is your army? How has it down? Стойте! Великият Адама! Робин! Сверчето! Рейвън! Киборг! Старфайер! Ние ще те победим! Как ще го сторите? Какво ще правите? Ще ме обгазите? Ще ми танцувате? Ще ме отекчете до смърт с вашите гофрети? Малки титани в готовност. Филмът в кината от 17 август.